Нищо не дропна. Да го еба. Браво, накрая го би. Аз го бих 10 секунди, бе. То с наистина с бавен на мозъка. Каквото. Да. Виж колко. Ама брат, не съм бал, бе, човек. Защо ще ми е бил? Варката живее в миналото. Той говори в миналото, ние сме в бъдещето. Никога в настоящето. Липсваш ми, Анди. Искам те. Ах ли, Вали. Лили, ах ли, аз. Мъкни, бе. Колко казах преди 15 секунди. Добре, Роско мисля, че знам защо си рейджо вчера. Майкъл! Нямам това. Ток! Виж го. Много забавно. Ерия, ще ми побърка газа. Не, много е мразя тая ерия с този музей. Ще ме побърка. Не, бе, добре. Вярвам, че това. Изобщо съобщението ми пристигна ли при вас или... Май не. Вярвам, че я по-тоса. Не знам. И той не знае. Ами вече не виждам стрима. Ами в смисъл много интересни неща. Виждам. Айнто в момента танцува на забавен каданс. С манекен. Чуваме ли? Виж го. О! Ело? Майкъл! Какво ма прави тази зачка? Разсая, защо си толкова бавен? Аз съм бавен. Защо не можеш чуваш като ти говоря в миналото? Защото не мога дори да чуя какво ми Защо говориш. не можеш чуваш като ти говоря в миналото, чак бъдещето ми отговаряш? Защото чувам половината Да, от това ми съобщението тика в панара. Владислав. Това е проблем. Сега ще го тайм-аутне и ще мъкне. Наистина. Чувате работа, дето съм казал преди. Ванка, разбрахме, че ги чуваш, не е нужно да ги повтаряш. Кога ще отговоря? Я. Ама е забавно. Мок. Чакай малко. Мразка. Някъде нещо. Изсипаха Мок. мод, бой. Изсипаха мод, бой. Майко. Мок.